4. Та пък само ловко си дай. Мисля, че изтрепах всички години. One cigar at a time. Много далече от 73-то епизода, които 73, да кажем, епизода, с които приключи Конум 2. 2,5 е доста по-напред, отколкото двойката за момента. Строя за момента. Добре. Мисля, че гадини няма вече. Трябва да видим се начин да се чупя и да говоря с магиосника. Това е идеално. За момента никак нямам умението да избия тези изродичките. Прекрасно. Макар че не съм много, но все пак. Така. Казвам му, че вече са добри. Вещите предмети го питам. Даже то долу не видях кога беше. Така, за жълтите кучета. Ага, а отстаен ще знае пътя за там, където са морските кучета. А бронята 160 и допълнителна сила мога вече да я сложа. Идеално. Издръжливост. Капище вота на
Добре, то викинг. Трябва да го намеря. Торстейн, как беше? Със сигурност ще ми каже пътя за жълтите кучета. Алгин не да да. Или както беше там. Се. Масло. Къде се това? А, Торстейн. Най-после. Така. Казвам му, че просто искам се поговорим. Казвам му, че искам да ми разкажеш това. Какво се случва на тази скала? Каква скала? За какво говориш? Навярно, боговете са размътили разума ти.
Казвам му, че съм се съкъла си и никога не да се тръгна, докато ми разкаже. Така. Спомените ме гнетят. Я ясно помню все сияние, смърт, безумния ужас. Какво сияние, каква смърт си видял? Разкажи все по порядку. Много години назад я възвръщал се с охоте и увидял вдалеке стоящего на свещеном от Сигурда. Кроме жрецов Вотана. Только он один име право восходит туда. Потом я увидел, как из затемних туч к нему опустилось ярко сияние. Отдавлене я подкрался поближе. Что это то было? Что это было? Я не успел. Ами в общи линии казва, че нещо свързано с магиосника всъщност, който е там в това капище Вотана и някаква светлина видял и го питам, нали, каква е била тя. До Сигурд уж, май до Сигурд е видял фигура в доспехи. Убийцата се наклонила над трупа и сиянието изчезнало. Обхванала ужас. Значи фигурата с доспехи е убийцата, която се наклонила над труп. Сиянието изчезнало, него го обхвана ужас. Както никога. Какво станало после? Охвачен е ужасом. Я помчал се в град. Бежал, спотикал се, камни, падал снова, ставал. Затичал се като някакъв шанта в града. Опомнил се чак в дома си. Така с тех пор ужас навсегда поселил се в моей души. До сего дня я никому не разказвал се о случвам се. Случившим се. Така. Казвам му, че ще разбера какво му е, как да се добера до. Там. Казвам му, че ще да питам жреца и всичките му тайни ще бъдат разгадани.